Здравейте! Да ви кажа, че аз бях скептична първоначално, преди време, когато чух за регистрацията и авторизацията на Тему. И бях скептична, викам как без пари ще се регистрираш, авторизираш и ще получаваш пари. Не повярвах. Направих го. Влязах, регистрирах се, авторизирах се и действително е така. Само че има една подробност. Трябва да имате над 1000 последователи. Ей, това е подробността. И не се знае до кога ще работи с платформа и ще плаща. Затова влезте в биото ми, е закачен линк и се регистрирайте, авторизирайте, минутка и половина е. Не е кой знае какво. Нито даже и не губите нищо. Пробвайте докато работи платформата. Успех на всички. Ако желаете и имате въпроси, пишете ми, ще ви отговоря. Но това става за минутка и половина. Успех на всички! Чао!